И добре дошли на шестото издание на нашия турнир. Аз се радвам, че вие дойдохте, за да направим един хубав турнир. Благодаря ви за това, че сте дошли. Този турнир важи за българско национално ело. Турнира се провежда с помощта на Ротари клуб Гоце Делчев. За мен е гордост, че при нас е президента на Ротари клуб Гоце Делчев, господин Бозаджиев. За шести път е турнира тук в Огняново, тук е и кмета на населеното място. В края на откриването съдята ще направи... Това е международният съдия Митко Илиев, който ще даде техническа конференция за турнира. Ще дам думата на господин Бозаджиев за приветствие. Приятели, сложихме. Приятели, искам да ви приветствам всички с добре дошли на шестия мемориал Стилян Стругов, международен турнир по шахмат от името на Ротари клуб Гоце Делчев, от името на организаторите. Да пожелая на всички участници успех и да бъдете здрави и да прекарате днес и утре два много хубави, много приятни дни на шахматния турнир. Благодаря. Да кажа и аз две думи. Излишно е да казвам колко много се радвам и колко се гордея с това, че за шести пореден път този турнир се провежда именно тук, в Огняново. Това значи за мен, че Огняново, за да бъде избрано, едно от най-красивите села в община Гърмен. То е едно курортно селище, с което аз особено много се гордея. Пожелавам на всички участници преди всичко много здраве, много късмет и много успех. И нека най-добрия или най-добрите, може би, защото виждам, че много награди ще има, да бъдат отличени и на тяхните семейства също да бъдат живи и здрави. Господин Илиев, благодаря. Заповяда шампиона на България до 8 години по класически шахмат Светлен Иванов, който ще представлява България в световното първенство в Гърция. Турнира е мемориал. Предлагам с едноминутно мълчание да почетеме така едно момче, което преждевременно си замина. В този формат това е шесто издание на турнира. Турнира се провежда за шести път, в който турнир участват състезатели от цяла България. В някои от турнирите имаме и международно участие, както и този турнир има участници от Сърбия, Гърция, Македония и водещите шахматни школи в България. Как успяхте да привлечете участници и от чужбина? И от чужбина, в смисъл, турнирът е обявен в сайта на Българската федерация по шахмат. Всички, които обичат тази игра, са запознати от сайта на федерацията. Но аз съм участвал на турнири в Македония. Сега има силно присъствие от град Гостивар. 9 участника от тази държава. И добрите взаимоотношения с шахматистите предполага желание участие в нашия турнир. В България има много турнири, които Българската федерация в шахмат, по шахмат обявява. Един от международните турнири, които федерацията по шахмат е обявила, това е нашия турнир. Той вече се наложи в шахмата и идват доста любители на тази интелигентна игра. Да разбираме ли, че
шахматният клуб, на който вие сте представяща, набира така признание и дори добива международна популярност. Да, нашия шахматен клуб участва на почти всички форуми в Благоевградска област. Имаме участие в страната на доста турнири. Така че това е една предпоставка. Може би да сме известни в шахматната география на страната. Имате какво да се каже от Мария? Не, значи... Това е, да. Ами успех пожелаваме ние от топ-преса на този турнир и да на българските състезатели да се представят достойно този път. Благодаря. Значи точно това са целите на турнира, тази игра да стане по-известна, по-популярна сред младите хора. Значи шахмата е едно любимо занимание на доста хора, така че пожелавам да провокира интереса на повече младежи в България. Благодаря. Общо държавата, да се